стигнахме на плажа. Вече минава 8:30 сутринта и всъщност плана ни е да оцелеем 2 дни. Днес е събота, утре е неделя, като ще пренощуваме една вечер тук на плажа. Целта си носим единствено палатка, така че нашата главна цел е да успеем да си хванем и да се препитаваме от морето и всъщност да се опитаме да си изготвим нещо. За първи път ще пробваме нещо такова и всъщност не знаем дали ще успеем или не. Ще сваля багажа и после първото нещо, което ще направя е да опъна малко сянка и съответно и палатката заедно с нещата вътре, за да може да си приберем чанти и всякакви други неща. Сега това, което ще направя е, ще заравня малко мястото за под палатката, тъй като е леко денивелирано. Си намерих 2 камъка, които са сравнително плоски и сега ще видим кой от двата ще е по-удобен. И така, с моят чевръст камък заравнихме мястото, виждате. Горе-долу си личи. Горе-долу. И така, време е да опънем палатката. Така, още един от тези. Така, сега ще отида отзад всъщност да я понаместя малко. Те ще се понадуят. Добре, сега ще отварим нещата вътре и това е всичко за палатката. Всички задачи приключиха. Опънахме палатката, ето я. Проблемът е, че леко се надува вятър. И както виждате, в момента не си личи, но се надигат чат-пат вълнички. Тия вълнички са доста неприятни, защото означава, че не може да влезем. Все пак не са шега работа. Има и скали, има течения. Бързото става лошо. Ето така изглежда целият плаж. От тук той е 50 на метра дълъг. Не е пясък, а всъщност са едри миди и камъчета и всякакви други морски обитатели и черупки от тях. Ето вижте, един скален рак, изцяло запазен. Излез черупката, падна на едното кръченце. Сега ще се кача до колата, защото забравих кепчето. Но също и да ви покажа какво се вижда отгоре в околностите. Всъщност това е гледката, която се вижда отгоре. Ето това там, което виждате в далечината. Ето това ето там е Легена, за който споменах.
Виждате там как в момента водата е спокойна и може всъщност да се плува дори в по-голямо вълнение. Нищо. Само дребни скаритки. И това е. Има една-две по-едри. Сложа малко вода. Да. Ето тук има повече. Ето има две едри. Да, джуси. Охо! Джакпот просто. Ми скачат в ръчичките. Как е, госпожице? Обядът е сервиран. Сервиран ли е? О, вау! Това са точно 50 калории. Заминаха космите. Да, обърнах ръката, напълно сигурен съм, че има план. Не знам колко голям е планка, но го има. Май са добре вече, а? Ще се готови. Вълнението все още не е спряло, а глада все повече се усеща. Така че лови трябва да ходя в Лигена, където по-рано ви показах. И да се надявам, че някоя заблудена риба ще мине покрай мене. Надеждите умират последни. Само да мога да се свлечем по тези скали, без да щупиме нещо. Успяхме да слезнем. Тук човек е добре да внимава, защото всеки камък е хлъзгав и може да провери колко му е здрава главата. Добре, сега трябва да стигнем тук до това басейнче, където всъщност може да си обуем, облечем и останалата част от екипировката и да продължим напред.
Часът вече е 8:30 вечерта, а плажът отново е изцяло за нас. Не можахме да хванем нищо, защото има вълнение все още, независимо, че вятъра беше спокоен, почти спокоен цял ден. Проблема беше, че единственото нещо, на което разчитахме, бяха скаридите, те не бяха изобщо много. В момента приготвяме последните 30 на бройки, които успяхме да хванем, но те няма да са достатъчни, за да може да се нахраним двамата. Успях да хвана няколко рака, които бяха средни по големина, но проблема е, че ситуацията не е на живот и смърт и затова не си заслужаваше да жертваме техните животи, когато те не са напълно развити. Просто нямаше да... щяхме да се нахраним най-вероятно, поне достатъчно, за да преживеем вечерта, но не си заслужаваше. И затова всъщност прибягваме в момента към план Б, който е хляб и луканка. След малко ще ви покажа какво сме направили. В момента варим все още скаритките. Малко не е обратно, но това няма значение. Обряд! Аз знаех, че не реже и го взех, защото си викам... Ще прореже. За какво ще ни трябва? Ние няма да ядем. Мастер шефа наряза луканката. Изкарахме скаридите, виждате, незадоволително малко. И сега правим печени, пържени филии с олио и сол. Ако имахме едно и сел гларус, ще станат готини пържни филии. Кой не искаше да стисне гларуса днеска да пусне едно яйчице? Е така. Ние натискаме на хапване. Малко изпуснахме момента, в който трябваше да анонсираме, че ще хапваме, но сме прекалено гладни. Ето ги филийките с Олио и сол. олио и сол, да. Препеченки. Препеченки на клончето. Ето е луканката и ето малко, ще да кажа, сланинки. Как се казаха? Скаритки. Нищо, аз на луканката викам лютеница. Да, лютеницата и бола. Добре. Ай! И така, предизвикателството приключи, увина успешно. Прибираме се, в момента е ранния следобед, средата. В крайна сметка не успяхме да оцелеем 2 дни, но следващия път ще пробваме пак.